Казвам Нели. Здравей, Нели. Приятно ми е. Значи, аз имам по принцип магазин за дрехи. Да. Обаче, не ми, в смисъл не ми върви. Имам една продавачка. Тя е така доста честна, изрядна, нали, в документацията, във всичко, нали. Но обаче не ми прави ни обороти. Тъпчеме на едно място с нея. Нали, не ме краде. Но се чуда какво да правя. Така, доста съм притеснителна. Какво е чувството, което изпитваш? Така, страх ме да поема напред, да я смена. Кога за първ път го изпита това чувство, страх ме? Същото чувство в детството, кога си го изпитвала? Ами аз съм доста притеснителна. От къде идва това нещо? Ами доста съм тъпа от родителите ми. Травмирана. Точно това е, че идват родителите. От кой? От майката или от това, или от баща ти? От майка ми. Добре. Можеш ли сега да си представиш майка ти пред теб? Да. Искам да й кажеш: мамо, гневна съм ти. Мамо, гневна съм ти. Мамо, много съм ти гневна. Мамо, много съм ти гневна. Много съм ти гневна, защото ме критикуваше, защото ме обиждаше. Кажи, за какво си гневна? Мамо, много съм ти гневна, защото много ме обиждаше. Много ме критикуваше. Много ме сравняваше. Много ме не ми сравняваше. Даде любовта, която искам. Не ми даде любовта, която искам. Още за какво си гневна? Не, не, изговори го, защото това, виж какво, това седи в тебе и това ти яде парите. Детско-родителските отношения, които не са решени, ти имаш проблем в момента с това. Разбираш ли, правиш проекция без да искаш. Кажи, мамо, гневна съм ти. Мамо, гневна съм ти. За какво още? За това, че не ми даде любовта, която искам, за това, че си ме тъпкала цял живот. Още? За това, че си ми смазала самочувствието. За всичко, което си ми причинила в живота. За това, че цял живот си ме мачкала, че си ме тъпкала, за това, че... За всичко. Какви бяха отношенията на майката и баща ти? Виж така, и... Никога, винаги не са се крали. Постоянно, цял живот. Никога не са имали празници с брат ми. Не знам какво е това. Точно прождение. Това е, че ти не си изживяла твоето детство. Искам да кажеш, мамо, гневна съм ти, че не съм имала детство. Виждаш? Мамо, гневна добре. Нещо почна да прекъсва интернет. Да, виждам ви. Мамо, гневна съм, че не съм имала детство, че не съм имала празници, че не съм знала по рожден ден, Коледа, Нова година. Виждаш ли ме? Виж, имаш съпротива и затова, виж, и връзката нещо се разпада. Виждаш ли ме добре? Да. Имаш ли Wi-Fi да минеш или да подобриш връзката? Можеш ли? Ами, не, ние сме тук на вилата с моя съпруг и добре. Може би за това. Можеш ли да кажеш, мамо, винаги съм искала да ми кажеш, че ме обичаш, че се гордееш с мене? Мамо, винаги съм искала да ми кажеш, че се гордееш с мене, че ме обичаш. Още какво винаги съм искала, какво си искала винаги майка ти да направи или да кажа? Винаги че аз заслужавам всичко най-добро, че аз ще имам най-добрия живот. Да, винаги съм искала, мамо, да ми кажеш, че аз ще имам перфектния живот. Винаги съм искала да ми кажеш, че ще се гордееш с мен. Че винаги съм искала да ми кажеш, че аз ще бъда перфектното дете. Винаги съм искала да ми кажеш, че от мен ще стане най-добрия човек. Че аз заслужавам да имам самостоятелен живот, че от мен, че аз мога да се справя с абсолютно всичко, че аз заслужавам най-доброто, че аз съм най-добрата дъщеря, че аз мога да се справя с абсолютно всичко.